Обикновено цветята за Велик ден и цветница се подбират в ярки цветове, без излишна претрупаност, но някои видове цветя имат голяма символика. Кои са тези растения и какви са предпочитаните цветя за празника цветница, ще ни каже сега флористката Десислава Краваева. Добро утро! Която вече превърна студиото ни като цветарски магазин, приличаме в момента, но това е хубаво. Така, да ни кажете, да ни кажете наистина малко повече за тази, какво, наука, можем да го наречем? Наука, изкуство, да. Със сигурност. Да, изкуство, наука, в флористиката има и много математика. Математика. Така ли? Математика, да. Смисъл, следва се някакво златно сечение? Има златно сечение, да, на Фибоначи. Също така... Ето виждаме в този централния букет, той направо си ми прилича на тази спирала, която някак си се завърта с тези... Какво е това, което всъщност обуславя тази... Това е един вид инсталация. Инсталация. Да, клони, всичко, което е подходящо сега за Велик ден... За цветница. За цветница, за Велик ден, да. Цветница преди това. Комбинация, примерно, на рязан цвят с аксия или само рязан цвят. Има и такива предложения, които са, примерно, само с аксийни. Различни видове. Тези също, примерно, са с аксийни. Тази композиция с... Това пред нас какво е? Това пред вас има люляк, божурести лалета. Божурести лалета? Да, това е много интересно. Защо не бих подозирал, че тук има лалета? В тази фаза много красиво отворени. Цветница се свързва с традицията да се взима върбова клонка, да се закача на вратата, да носи здраве. А защо не пък домакините да сложат, това е много подходящо, да се сложи на празничната трапеза. Кои са най-предпочитаните цветя сега за цветница? Пролетните. Пролетните. Пролетни цветя, пастрота, живот, аромат. Лалетата. Всичко това. Лалета, фрезия, анемония, абсолютно всичко. Всичко, което е пролетно. Имате обаче инструменти пред вас имам, и да, ще ви помоля да ни покажете в действие малко, да видим тази математика как влиза, защото направо бях очуден, когато ми казах. Това също ли са божурести лалета, които са пред вас? Ето това, да, това са божурести лалета. И те си приличат на карамфилчета. Ами не точно на карамфили. Не стават толкова красиви, като се отворят. Разцъфна, да. Но и фрезията, да, аз познавам няколко цветя. Виде. Сега така. Какво ще ни направите там? Сега в ефир ще довърша една аранжировка пред вас и тя ще придобие завършен вид. За да ни кажете, вие от кога се занимавате с флористика? От 9 години се занимавам с флористика, като последните години започнах вече да се опитвам по-професионално да се занимавам с това изкуство. От това, което сте ни донесли, виждаме, че е много професионално. Ами, да, винаги има какво да се желая, още и още, но... Върбови клонки прилагате ли в действие? Върбови клонки, да. Ето, тук дори в тази симетрия има клони. Всички пролетни цветя на едно. Те са подходящи и за великденската украса, която ще сложим, да, на масата. Точно така. За великденската маса са прекрасни. В случая днес тези аранжировки нямат, примерно, типичните за Велик ден яйчица или пера. Да, не виждаме. Да. Но ето, примерно, това нещо вече има симетрията на едно великденско яйчице. Като за сватба. И когато се добавят, примерно, в случая пера и яйчица, ето ви една прекрасна великденска аранжировка. Наистина е прекрасна великденска, да, аранжировка. Има ли цветя обаче, които избягваме по тези празници? Или се ориентираме към абсолютно всички цветя? Цветята са любов, цветята се подаряват за хубави поводи. Никога не избягваме конкретно цвет. Никога конкретно цвете никога не и по тези празници. Ако има ентусиасти обаче сред нашите зрители, какво ще им препоръчате като базови подходи, ако искат да си аранжират няколко цветя за, наистина, за масата? Да, най-добрият вариант да отидат в цветарския магазин, да вземат една пастрота от набор пролетни цветя, да ги поставят в една ваза и това е напълно достатъчно. Да ни кажете малко вие от кого сте се учили в флористиката. В флористиката. Кои са вашите вдъхновители, така да кажем? Да, аз много обичам да казвам, в България има невероятни флористи. Провеждат се семинари, обучения на организацията, която е в България. И там събираме се, обменяме опит, знания.
Това са много важни срещи. Какви са тези семинари? Какво се случва там? Там виждам различни неща. Това, което е световните тенденции, различно, което повечето от клиентите ми така не ги виждат всеки ден в магазина. Как изобщо да тръгнахте в тази посока да се занимавате с цветя? Ами, това е любов. Това го носиш вътре в себе си. Усещаш го и си казваш, да, това е моето, искам с това да се занимавам. И продължаваш, обучаваш се, влагаш знания, умения. Какво подаряваме? Когато имаме даден повод, как да търсим символика? Знам, че това е наука също, традиция в Япония. Има ли си базови да се знае, че когато е овален формата на тази инсталация, както я нарекохте по-рано, символизира семейство? Знам ли, разсъждавам на глас в момента, изглеждат много интересно. Разбира се, че има, както и цветовете също са много важни. Тук при нас, примерно, белият цвят е за хубави събития. Има държави, в които е за траур цвят. Различно е. Това също е много, много тънка е нишката, където не трябва да се бърка. Ето това е един професионален флорист, трябва да го знае много добре. Какъв е хитът сред букетите сега, може ли да кажем? Пролет. Пролет. Пролет, цвят и аромат, да. За цветята съм чувал, че ако подариш жълти рози, било на омраза. Няма как да подариш цветя, да кажеш на някой, искам да те зарадвам, харесвам те, искам да направя деня ти хубав и да вложиш нещо такова. Не вярвам в тази символика определено. С какви желания идват сега при вас вашите клиенти покрай празниците, цветници, Великден? Да, не случайно съм подбрала точно тази пъстрота, защото всеки търси ето тези неща, да има цвят, да има това, което е живота, зараждащия се живот, свързан с пролетта, с разцъфването на цветята. Всичко, което е... Ето, даже тази аранжировка, тя е като... Всичко символизира, яйце. Да, едно яйце. Като едно яйце. Да, това е прекрасно, между другото, и за селфи ми изглежда. Има такива рамки, които са за Инстаграм. Можеш да вкараш глава в него и да се снимаш специално за цветница. Да, ще го направя малко по-късно след ефир. Ще сложа снимката в Фейсбук страницата ни, може да я видите малко по-късно. Добре, вашите пожелания към хората, които празнуват с цвет. Цветни имена и не само? Да бъдат здрави преди всичко. Къщите им да бъдат изпълнени с любов и с много щастливи мигове. А ние пожелаваме да продължавате да правите тези красоти и да ни радвате с тях, защото наистина направихте ни студиото прекрасно с тези цветя. Определено, наистина, освен усмивка, ни донесохте и много цветя и много цвят. Надяваме се да е заразно това и във вашите домове, поне за кратко да са постъпили всички тези цветове и може би стимул, ентусиазъм, предизвикателство за вас самите да посегнете към това изкуство под някаква форма.